Здравейте, приятели! Днес искам да ви обърна внимание върху темата за косата. Как да поддържаме косата си здрава, по какъв начин да измиваме правилно, тъй като често това нещо се подценява и оттам си създаваме проблеми като лющене на скалпа, раздразнен такъв скалп, мислим си, че имаме себоре или пърхот, или че имаме прекалено омазняване, а всъщност основата на целия проблем е, че не измиваме правилно косата си. Затова започвам още от подготовката преди, тъй като е много важно да подготвим косата си правилно за нейното измиване, за да може да имаме здрав скалп и кожа на главата и, разбира се, това допринася и за здравата и по-гъста коса. Така, първо започваме да режем косата си преди да отидем да измием. Рязането на коса е много важно да се прави с по-широки гребени, не с четки, тъй като те наелектризират, но да речем може и с четка или с по-широк гребен, за да не скубим излишно косата си и да не я накъсваме излишно. Много е важно, когато избирате някакви гребени, да си проверите самия гребен, просто да пипнете хубаво навсякъде гребена си, да няма някакви остри ръбчета, които закачат и скубят вашата коса, тъй като нашия косъм има много голям процент разтегливост, когато е здрав и не само, но в един момент, ако прекалено много дърпаме или използваме гребени, които имат ръбчета, те ще накъсват и ще увреждат косата ни. Затова предварително, преди да влезем да измием, преди да се изкъпим или да измием косата си, е много важно да я разрешим по правилния начин. Първо, косата се разрясва от вътрешната част на косата си. Даже аз в момента моята не съм я разрясвала предварително, за да може да видите отвътре и отдолу постепенно нагоре към тила. Първо хващаме хубаво, постепенно да разрешим, за да няма дърпане прекалено, да няма, тъй като обикновено тук на тила, всяка една от вас, която е с по-дълго коса, пък и не е само, знае как се заплита косата, особено от тези от вас, които са с по-тънък косъм или по-сух, по-увреден, и затова не трябва, постепенно се разрясва, търпеливо, да няма пукане на косъма, да не се чува такова нещо. И чак когато разрешим косата си по този начин до основата от вътрешната страна,